Здравейте ви, Vox и YouTube. Това е четвъртия епизод на нашето Майнкрафт оцеляване в пустоща. И сега ще си търся нещо за ядене. Или ще си правя нещо, не знам. Сега дървата трябва да си изсеча. Така, както видяхте в третия епизод, аз просто си исках да убия едни зомбита. И заради това не можах да си донаправя къщата. Чакайте сега, защо слизам аз до мината? Като няма нищо интересно тук. Поне за сега. Може пък да намеря някой диамант или пак някой зомби. Всъщност аз бях снимал тук в YouTube как килкамени зоната на креатив. Така, сега и този ме изкефи. Сега да видя 1, 2, 3. Така. О, супер, 5 зърна. Сигурно ще си направя още един ред с градинка. Да, ще я пусна някъде. Ето, ще ми закрие минута, нищо. Така, те до тук ще я пусна някъде. Но тук. Сега ще ходя си намеря да си направя един хляб. Така, това ще го... после си правя хляб. Това е... О, да. Така, няма да гледам колко ще правя, но ще ми трябват. Надявам се моите епизоди да ви харесват. Много се надявам на това. И се надявам да е истина. Да не кажете, това тъпя не мога да направи един епизод на Майнкрафт. Не. Просто мисля, че на никой не им харесва моя епизод, моите епизоди. Но нищо. Аз съм длъжен да опитам. Ако не ви харесва моите епизоди, почвам други. И на други игри. Пишете в коментарите какви игри искате. Прототайп няма проблеми. Сириус сам, каквото кажете вие. Просто или някаква друга игра по желание. Питайте ме нещо, нали, ако решите, не знаете как се прави или искате да ви покажа нещо как се прави машина за камъни, аз скоро ще си направя тук. Няма проблеми. Или пък нещо друго. Просто само ми кажете. Няма проблеми. Аз винаги ще ви помогна. Естествено с каквото мога. Ще ви помагам. Знам много неща на Майнкрафт. Не отричам. Половината... Значи някои неща не ги знам. Но повечето твари, как да оцелееме, всичко това за оцеляването го знам на Изус. Как си направим дървени въглища, как да си запалиме, такова си направиме запалка, торчове, това всичкото го знам.
Знам, че и вие го знаете, но аз просто искам да кажа, защото може някой да не знае как. И да ме попита, нали, естествено. Как става номера. Аз естествено ще му кажа как. Така, само да си направя... къде ми е кофата? О, да, си оставих там. Ще ви покажа всяко едно нещо, как може да си го направите. Даже един приятел ми каза, искаш ли да направим един Adventure Map. И аз му казах, хубаво, казвай само кога и почваме. Ако искате и вие да се включите, просто пишете отдолу на коментара, че искате да се включите. И ще го направим доста якичък. Ще има много капани за мата модове. Един приятел ще сложи текст Starpatcher и аз естествено ще избера скиновете, аз също ще ги избера. И така, сега си взема само копачката и ще направим, ще си донаправиме градината. Къде ми е копачката? Тук. Ето я. Харесва ми като влезна в YouTube да видя, че някой ми е гледал епизодите. Просто ми става много яко. И ме кефи, че някой се интересува от моите клипове. Така, това тук ще го направим с земя. И те ми казаха, че замундата вече ще се плаща, за да се тегли, и това ме разби просто, защото аз имах много неща си тегло от замунда и вече не мога. И това няма значение. Сега отивам си пред къщата и ще свършвам